Какво е това според вас? Според мен това е трабант. Но не е обикновен трабант, а нещо по-добро от трабант. Счупен трабант. Ето и човек, който ще ни запознае с опциите и екстрите на този трабант. Гошо, покажи как се отварят вратата. Така. Сега ще чуете как се затварят. Слушайте. Чухте. Много добре. Тук е нещо, уплътнението на прозореца. Скъсно уплътнението на прозореца и винаги тече, когато вали. Това е добър въпрос. Вижте какви екстри има вътре. Стерео уредба. Гош, покажи тон колоната. Вижте каква тон колона сме сложили. И втора, леко скъсно. Сложихме стерео уредба. Километраж, който дига до 120. Тук има кранче за бензина да не изтече. Понеже седалката е леко счупена, тук си има място за хващане. Ти какво смееш? Така. Ето е. Шезлонга за спане. Кабела на уредбата. Гош, пусни уредбата да чуят хората. Готово. Чакайте, ще сме на станцията. Между другото, оборудването на трабанта струва повече от самия него. Уредбата с там колоните струва около 300 лева, а трабантът около 100. Наблюдавате какви контрасти. И звука, който изкарва, е перфектен просто. Гош, можеш ли да отвориш тази врата, да ни покажеш? Сега ще пробвам. Отвътре не се отваря. Не става по обикновения начин. Чакай да пробвам по нормалния. Ето, виждате как се отваря вратата на трабант. Между другото... Тази дръжка се затваря. Да. Между другото, вратите трябва да се заключват при тръгване, защото няколко пъти вече се отвориха в движение. Гошо, би ли ни отворил капак? Нека и да затворя вратата. Да, слушайте звука от отварянето на вратата. Чухте. Така. Гошо, отваряй капак. Много силно се дърпа. Колкото сила имаш, дърпай. Колкото сила имаш, дърпай. Вижте какви фарове. Червени, тониговани лично от мен. Пауза. Гош, би ли дошъл на мое място да отворя багажника, защото разбирате, много е добра колата, чисто нова и тук някои екстри не работят. Ето така. Ето сега ще продължим филмчето. Просто имах малко затруднение по отварянето на капака. Но Николай Гребедян се е специализирал в тази функция. Отварям вратата. Бихте ли оставили на мен, господин Георги? Разбира се. Отворете вие, да. Вижте какъв двигател. Страхотен е. Двигател. Наблюдател. Турбокомпресор. Тук е и бензина. Бензина, който трябва да е двутактов с смеска от бензин. Нека да видим, има ли спирачно масло? Спирачното масло, понеже винаги от някъде изтича и после нямаме спирачки. Багажника. Сега ще видите багажника, който... Ето, нека аз да го отворя, Гребедян. Спойлера им помага да отворя багажника. Той за това служи. Багажника на няколко места продуктен, излизат нещата. Така, найлони. Ето, перфектен е. Ето, какво наблюда? Ники, да кажем, тук обикновена страна камъни. Това е където не се обяви. Така, и това беше нашия трабант. Трабанта. Малко